Господин Халаф, кажете ни, всъщност има ли споразумение за Сирия, това, което афишираха Русия и Турция вчера, защото Русия малко предпазливо излезе с аргумента, че такова няма. Объркани сме. В крайна сметка, какво се случва? В принцип, те говорят от няколко седмици, че преговарят. Той наистина имаше име преговори в Анкара между една делегация от руската армия с различни опозиционни сили от въоръжената сирийска опозиция, които са приятели на Ердоган. Всичките обсъждат един план за прекратяването на военните действия. Обаче, този план, както се обещава Турция Русия, изключва две организации. Това Джабхат ан-Нусра, Ал-Каида и Исламската държава Даеш. А и двете контролират най-голямото място в територии в Сирия. Първо. Второ, Джабхат ан-Нусра, Фатх аш-Шам се казва в момента, тази организация навсякъде преплетени има позиции с другите, които сега преговарят. Добре, как ще стане това? Вие сте песимист. Няма да стане. Вижте, това, което се случва в момента в Сирия и в Ирак, е много по-голямо нещо от това, което се представят обикновените хора. Тази година минава 100 години от начертаването на границите на държавите в Близкия изток. Оказва се, че това не е реални граници. Нали? Това са неща, които бяха направени между Франция и Великобритания 1916 година. Ние сме в нови реалности. Има нови сили, има кюрдите, има ново нещо, понятието съблъсък, сектански. Иран, откакто дойде революцията, исламската революция 79-та година, тя започва изнася на тази революция. Искате да кажете... Шестата доктрина. Искате да кажете, че в момента се преначертават граници? Да, преначертават граници, първо. Второ, и Турция, и Русия. Русия опитва да доказва, че тя е световен фактор. Не само в Близкия изток, и в другите, в света като цяло. И сега иска тя да решава този проблем, защото Съединените щати не признава Русия като световна сила, а като регионална сила. Ердоган, единствената болка, която има, това кюрдите да нямат федерация в Сирия на южните граници с Турция. Той в момента конфликтира с Съединените щати, защото Съединените щати помага на кюрдите. Прави сделка с Путин. Вземете Алепо вие с Башар Асад, дайте ми възможност да ликвидирам кюрдите. И сега това, което се става. Всички в момента чакат Тръмп след 20-ти да му показват. Ние сме направили това. Вие имате нужда от нас. Елате да се разберем. Дигат си цената в момента. Да, дигате цената в момента. И Русия, и Турция. И за това... А каква е крайната цел? Крайната цел, това е всеки да има част от банишката или от тортата. Значи, всеки опитва сега това новите сфери за влияние. Появи се информация, че Сирия ще бъде разделена точно на зони на влияние. Значи, тя ще бъде разпарчатосана между Русия, Иран и Турция или как? Замисленият план от Путин, както казва той, това е петната карта на Сирия. Това първо, нали, прекратяване на военните операции, както казах, нали, заключение с две организации, след това създаване на местна власт в различни райони, където няма нищо общо с държавата Сирия, тези, които извън контрола на Башар Асад. Трето, започва на политически процес. Обаче политически процес, който да бъде както го вижда Русия и Путин. А това не задоволява другите
регионални сили замесени в този конфликт. Това е Саудитска Арабия, Катар, Съединените щати и така нататък. И оттам идва всичко това. Няма да има решение на тази криза по този начин. Значи, Иран в момента е печеливщ. И това няма да задоволи Саудитска Арабия и сунитските държави. Не може да направиш едно нещо, което да маргаризираш, да отдалечаваш, изолираш голямата група в тези общества. Казвате, няма да реши проблема. Означава ли това, че няма да сложи точка на бежанските вълни, няма да сложи точка на терористичните атаки, на които сме свидетели? Това я ще увеличава, защото европейците никога няма да разберат същността на това, което се случва в нашия регион. Това са неща, които са натрупани на 60-70 години. Омразата вече стигна много високи размери между различните етнически и религиозни групи. Вие как се представите в момента, когато влизат ислямската държава и убиват шиитите, ликвидират хората, децата, изнасилват? В отговор на това, шиитите правят срещу сунитите същото. Това е една перпето мобиле, така? Да, ние въртем в една спирала, която няма да има решение. Значи, има различни милиции, въоръжени групи, създадени от регионалните сили, използвани вътре в тези държави, създават вътрешни конфликти. Значи, докато се разберат помежду си тези държави, регионалните и световните, може би ще може успокояване да има, обаче не е решаване на проблеми. Каква ще е съдбата на Асад? Какво прогнозирате вие? Еми, вижте, това е различни варианти има. Ние имаме ангажирани много регионални фактори в този конфликт. Имаме от една страна Съединените щати и Русия, имаме Турция, Саудитска Арабия, Катар, Йордания и така нататък, сунитските държави. От другата страна имаме Иран. Иран създава различни групи, въоръжени групи в тези държави. Това дразни и другите сунитски държави. И те създават групи. Те всичко се използват от това нещо. Башар Асед къде? Башар Асед, иранците настояват да остане с негов режим, защото това е... Русия държи да остане. Русия готова да го жертва, когато получава това, което иска. И се говори в момента, че Русия има две други алтернативи, които може да бъдат и приемливи от всички заинтересовани сили. Значи това обаче. Турция казва, с Асад няма да има политически проблем. Обаче във всичко това, в цялата тази каша, никой не пита сирийците. Никой не пита... Вижте, тази среща няма. Няма сирийска опозиция в нея. Има само такива представители на тези военизираните групи, на ислямистските групи. А тази опозиция, която политическата опозиция в сирийската коалиция, национална коалиция. А какво искат сирийците? Казвате, никой не ги пита? Сирийците искат политически процес. Искат преходен процес, в който Башар Асад го няма, да има демократичен процес, избори, нова конституция, да има създаване на условия на поляризъм, икономика. Обаче не е това с ислямистския характер, политическият ислам. Сирийците това искат. Сирийците искат истинска демокрация. Обаче кой ще им даде тази демокрация? Знаете ли, в момента има 11 милиона беженци. 6 милиона вътре в страната, които не знаят къде да отидат. Разместват ги от място на място. Има 6 милиона навън в различните държави. В Европа, в Йордания, в Ирак, в Ливан и така нататък. Тези хора живеят в момента озлобени. Те не искат да виждат никой. 100 хиляди деца родени в Турция в лагерите. Извинявате, 150 хиляди. В Йордания, Ливан, 100 хиляди родени деца. Това са нямат документи, нямат абсолютно никакво бъдеще. Тези деца, които напускат. В България има 2000 деца, които нямат продължител. Да не говорим в Германия. 100 хиляди деца без... Казвате, че докато никой не слуша сирийците и те са озлобени по този начин... Никой не слуша заинтересованите, вътрешните, какво. И никой не дава решение на тези проблеми.
Ако маргаризираш една част, унижаваш една част от населението, това население вече навярва в държавата, в институциите на държавата и се превръгва към оръжие. И винаги има хора, които да използват тези хора.